Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Кой ще е кралят на местните избори? Ще отговарят Татяна Буруджиева, политолог, и Петю Босков, вестник Труд. Беновска пита. Кой ще е кралят на местните избори? Татяна Буруджиева, политолог, и Петю Босков, вестник Труд. Това е разговор с продължение, който ще продължим да водим вероятно всяка седмица по време на местните избори. И след това ще направим един финален анонс. Здравейте, анонс. Това се мести. Пак ли се мести? Аз вече веднъж заковах, ти винаги го местиш. И аз го мести. Тежък човек. Така. Може ли да ми отговорите кой ще е кралят на тези местни избори? Това е метафора. Не е случайна тая метафора, защото политиката е много мъжка сфера все още. Както се казва, кандидатът е за кралици малко, така че може да е крал. Добре, но в София имаме две кандидатки. Според мен ще имаме кралица, която и да бъде от тях. Смятам, че фокуса не случайно е върху София, така че ще имаме кралица, според мен. Петя? Очевидно ще имаме. Очевидно ще имаме кралица. Само че едната кралица е нещо много такава. Нещо дволична ми се струва едната кралица. Коя бе? Ту БСП, ту не БСП, ту тия, ту уния. Според мен това е доста така нечестно да участваш по този начин в играта. Но. Както ти попита, краля на изборите ще бъде българския народ. Така че той трябва да определи. И трябва ли такъв човек, който до вчера се е клял на един Господ, пък днес се кълне на друг? Може ли да кажеш кой е този човек? Така как? Майя Манолова, кой е? Много просто, да. Дали такъв човек му трябва да му управлява столицата? Или не му трябва? Това е явление в политиката, както и да. Аз се спомням, че когато беше избрана за омбудсман, бяха същите упреци, че тя е от една политическа сила, че няма да може да защити хората. Но виждаме, че упорито доказа, че може и рейтинга, и не случайно един от най-високите в държавата. Че може да защитава хората с различни виждания и с различни интереси. Тогава обвиненията бяха, че едва ли не само от ляво хората ще бъдат защитавани. Така че аз мисля, че. Имате ли хипотези, ако ви предложа да напишем тук на едно лище, без да го видят зрителите? Кой ще бъде ли? Кой ще бъде? Айде. Не, аз лично не се не. Моля ти. Няма да го покажем на никого. Не, то не е въпросът дали ще го покажеш. Въпросът е друг. Въпросът е, че в София е ужасно много нещата зависят от кампания. Петя, пиши, докато говори тая. Какво да напише? Кой ще спечели избори в София? Да. Ама само като име, нали? Да. Къде да го напише? Ето го. Накрая. Добре. Да. Добре. Искам да кажа, че в София, както и на много места в страната, нещата ще зависят страшно много от самата кампания. Защото, вижте, няма революционна ситуация. Ако има някаква крайна ситуация в обществото, е много по-лесно да се прогнозира какво точно ще се случи. И как ще се развият нещата. Добре. Сега всичко зависи от това, как хората ще интерпретират казаното от различните кандидати. Как хората ще го интерпретират? Петя, да? Въпрос е ли интерпретация на това, как хората ще интерпретират или как кандидатите ще поднесат своите послания? Таня, тук напиши, без да гледаш на Петя. Не, има една плоскост, на която нещата стоят наистина и тя обикновено се пропуска. Най-така често споменаваните думи за Йорданка Фандъкова е: еми тя толкова години беше кмет. Ами няма. Ами хубаво. Ами няма лошо да е толкова години кмет. Както знаем, нали, Петър Велики е бил колко там? 60 години или колко е бил цар на Русия и направил империята велика. И Бойко Борисов колко години е начало на държавата? Бойко също, но да не влизаме в такива вътрешни аналоги. Така че, като е добър кмета, защо и Зорлем да го смениме? Йок, не, дай да тръгнем по нов път. Е, кой нов път? На къде? Къде тук, да е този нов път? Тук само да кажа, защото на нашите зрители имаме една страшна тайна. Двамата прогнозират. Ще я запазя и ще я видим и след изборите. Да. Само защото някой бие шишовете на тази Манолова да играе там нещо и да прави нещо. Кой бие шишовете? Кой знае кой? Нали? Това втори Радев ли е?
Ами, това пък аналогия с Радев пък е съвършено встрани от реалността. Какъв втори Радев? Тя е... Таня? А освен това, аз не знам тя какво направила като омбудсман, освен да беше непрекъснато по телевизорите. Не си е големия отчет сега. На всички такива протести тя там. Таня, аз си признавам, че аз не съм чела отчета. Защо Майя се бори да стане, ако мога да се изразя така образно и в кавички, софийски омбудсман, след като беше български? Според мен тя не се бори да става софийски омбудсман, защото в това няма абсолютно никаква логика. Аз съм съгласна тук с господин Блъсков, че аргумента кой колко е бил кмет е абсурден. Няма нищо общо. Един кмет може за една година да покаже, че не става, другия може и за 20 години да покаже, че става. Има такива кметове, които и много по-дълго от госпожа Фандъкова са били кметове и са кметове в момента и може би пак ще ги изберат някои от тях хора. Така че това не е аргумент. Тук обаче има един такъв момент, и аз това винаги го казвам в медиите. Силен ход беше на госпожа Фандъкова, че влезе с извинения към софиянци за това, което им е причинено. Включително и с факта, че ще обновява екипа си. Има какво да се направи в София. Това е големия залог. И аз затова казвам, че всичко ще е въпрос на интерпретации. На кого точно софиянци ще повярват повече, че ще направи това повече. В София никой според мен не може да отрече, че е направено и че е направено много. Освен това има много проблеми, които те висят и отпреди госпожа Фандъкова, ще висят и след госпожа Фандъкова. Това са едни, примерно паркирането или пък да речем тротуарите. Един символ, само това да се че трябва да закрием. Дайте ме колеги, ако може. Пясъчният часовник на предизборната борба вече започна да функционира. Да, и това е много ограничен. Дали това ще бъде в полза на Борисов? Да или не? Бързо, че закриваме. Полза на Борисов, да, определено. Петю? Разбира се, че в него е полза. Резултатите се виждат. Какво имате да коментираме? Да, търсаме си само разни да се заяждаме с нещо. Свършваме, дайте ме да закрием. Благодаря ви, че бяхме заедно, зрители и слушатели на канал 3 и Радио К2. До следващата неделя, когато вече ще се започнали изборите. Това бяха Петя Блъсков и Таня Буруджиева. Гледайте повторението 23.15, както всяка вечер, и го слушайте по К2. Довиждане! Беновска пита.